Добавих още един баварски комплект към моя двор. Страхотно качество на супер достъпна цена. Защо? Защото е директно от производителя. А сега идва време на най-забавната част, а именно сглобяването. Както вече всички знаем, Евромебел 2007 са го направили максимално лесно за нас. В комплекта ще намерите всички необходими крепежни елементи, ясна и лесна инструкция и предварително побити отвори за винтовете. Абсолютно всичко е направено за нас. Нужно ви е само едно винтоверче и 10-15 минутки свободно време. Моделите баварски комплект от Евромебел 2007 се отличават с изключителна здравина и стабилност, благодарение на подсилващите елементи и двойно захващане. Подпорните крака изолират мебелите от влага и външни условия, което ги прави устойчиви и дълготрайни. Вземете своя комплект още днес на супер цена и превърнете двора си в уютно и стилно място за отдих.